Въпреки обещаните средства за университетските заплати, заявката за начало на протестни действия на академичната общност остава. На 20 май всички държавни университети и част от частните няма да работят в знак на протест по повод неувеличените заплати на преподавателите, заложени в Закона за висшето образование. Припомняме, че ден след като Съветът на ректорите изпрати отворено писмо до държавните институции, правителството обеща, че ще отпусне 39 милиона лева, които ще достигнат до 33 държавни висши училища. Академичната общност обаче съобщи, че трябват още 184 милиона лева за възнаграждение в университетите. След среща с президента и служебното правителство бяха обещани още 12 милиона лева за неакадемичния състав. Днес стана ясно, че извън тях вузовете ще получат и поредица от допълнителни траншове. Въпреки това, протестът в понеделник остава.